Здравейте, драги съграждани! Повода за това видео са предстоящите местни избори. Да, знам, че ви писна от избори и няма да ви агитирам за кмет. Предполагам, знаете, че винаги се опитвам във всяко видео да е във ваш интерес. Това видео също ще бъде такова, ако имате търпението да го изгледате. Ще ви разкажа как се опитват да цакат Общинския съвет, как предложения, свързани с частни интереси, се пробутват, а други, които са обществено полезни, не се допускат до гласуване. Мнозина от вас вероятно не знаят за какво изобщо е Общинския съвет. Аз като чуя съветници си представям някакви подчинени на кмета, чиновници, които го съветват как по-добре да ви окраде. Всъщност, Общинския съвет е органа на върха на властовата пирамида във всяка българска община. Общинския съвет взема решения, а кмета ги изпълнява. Нещо като старейшините в едно племе. Всеки проект, всяка идея, всяка стотинка, всичко трябва да бъде одобрено от съвета. Кмет е подчинен на решенията на Общинския съвет и е длъжен да ги изпълнява. Периодично кмета се отчита за изпълнението на решенията. Един вид отчита се пред съветниците за това какво е изпълнено. За да може един кмет да дерибейства самонужни, послушни общински съветници, които да гласуват каквото той им заръча. Това е причината често партиите да подбират в листите си съветници само послушни хора, които след като влязат в съвета да им се диктува какво да решават. Ще се опитам да ви дам пример, защо е важно да изберете съветници, които не са марионетки. Общинският съвет в Годеч се състои от 11 съветника. По закон, за да се приеме едно решение, гласували за, трябва да са повече от половината, т.е. 6 съветника. Ако за са гласували по-малко от 6 човека, предложението не се приема. Така е откакто свят светува. Доскучах ли ви? Ще ви дам един пример. В началото на годината трябваше да гласуваме едно предложение, за което само съветниците от ГЕРБ бяха съгласни. Те винаги всичко са съгласни, каквото им се каже. Ние останалите имахме съмнения по това предложение. Изпълнители, свързани с собственика на повечето тецове в България, искане за много общински пари, неясно определене на разходите, все неща, касаещи пряко вашия джоб. На комисиите ни предлагаш, пак казвам, 50 хиляди лева за надзора на сметището. Кажеш, че е специфичен случай. Може ли да конкретизираш какво му е специфично? Защото все пак предлагаш да одобриме тези пари. Надзора за сметището прехода на остатък. Не, аз не питам какъв остатък. Какво е специфичното при изчисляването на тези пари? И така, за това предложение всичките 5 съветника от ГЕРБ гласуваха за, а останалите бяхме против или въздържали се. 436 303 лева и 85 стотинки с ДДС за технически рекултивация на проект, рекултивация на депо с прекратена експлоатация. Благодаря на Богомил Богомилов, който е съгласен с така предложения проект за решение. Моля да гласува за. Пет за, против, двама, Тодор Тодоров и Богомил Богомилов, и Румяна, Тодор Богомил Богомилов и Румяна Борисова, въздържали се, трима. След като предложението не бе прието, продължихме да гласуваме следващите точки. Докато случайно председателката ни каза, че предложението, което уж не приехме, е прието. Абсолютен скандал. Вие по принцип, това колкото разбрах, вие отлагате за следващия път, пак взимате да го разглеждате за сметка. Не, отказахме, да не сключваме договор. Беше сега. Ние не го приехме и не го отлагаме. Минали път го отложихме, сега вече го отказахме. Кое е това? За сметището, нали? За сметището е прието.
решението. Не, чакай сега. Точката 4. Точка 4. Да. За. 5 човека. Да. Обаче е прието. Основанието това е принципно съгласие, но в точка 23 не попада. Чакай, стой да се изясни. Основанията. Въпросът е следния. Понеже не беше тук, нали, не е смешно, не беше тук жената да я обясни. Неговия принципен въпрос беше следния. След като няма да се рекултивира сметището, какво се случва с средствата заложени в строителен надзор? Да не може да ги Кой казва, преразпределя. че няма да се рекултивира? Добре, извинявайте. По точка 4 от дневния ред. Така, какво е решението? Приема се. Приема ли се? Да. Как се Има приема? решение, С 5 гласа за ли? човека за. Ами прочетете си господин Денислав Давидков, колеги остав. Правилника съм го изкарал. Не правилника. А кое? По точка 4 от дневния ред. Така. Какво се Как- реши? Ще как- забравим. Ами да, предложението Е прието според вас. не според мен. Добре, А, протоколчика ли? На основание. Какво протокол на основание? А обявила ли съм, че не е прието? Когато нямам мнозинство, аз го обявявам. Член 21, алинея 3, точка 23 е основанието за приемане. И може ли го прочетете как са 6 против и 5 за се прием? Целият са Така. 6 против. Не 5 са, против. 5 са за. 5 за, 3 против и 3 въздържали. Да. И въздържал се. Така. Съжалявам, прочетете закона за местно самоуправление и местната администрация. След скандал и явен отпор от наша страна, си признаха, че решението не е прието. Вижте, признавам, че председателката може да се объркала. Когато обаче човек, който провежда гласувания от почти 12 години, се опитва по такъв налеп начин да ни обясни, че 5 е повече от 6, за да минат парите, си ми намирисва на поети ангажименти към тия отгоре. Борбата беше отпускането на парите да мине на всяка цена. След като все пак предложението не бе прието, ни се обясни, че то не е отказано. Просто все още не е прието. И ще се гласува до тогава, докато не се приеме. Тоест, след изборите. Същевременно мое предложение за промяна на правилника не бе допуснато до гласуване. Госпожо председател, вие включвате предложенията в дневния ред. Да, и предложенията са включени по предложенията, които са поступили до Общинския съвет за разглеждане на заседание. Тези същите няма да ги включвам повторно. Ако постъпят нови предложения, ще ви бъдат предоставени за разглеждане. не искаш да ги включиш. По колко пъти? Кажете ми да ги включим. Ето да, пример. Не съм го условен за подлука на рекултивацията на бившото сметище, да кажа. Кой ще? Не е било сметище. Така. Гласувахме го, бехме против да се дава 490 хиляди за общия проект от 1 милион и 100 и 200. И вие на следващата сесия пак го включихте, да го отхвърляме двойно. Значи така работите по някакъв предварително начертан от вас сценарий. Говорете си, гледам, че умело позирате явно, денонощно тренирате за това, за тази сценична изява. Ако имате ли други въпроси, за различна се Въпроси само в кмета има. Ако се сейва и нямаш право на въпроси, ето вече приключвам. Какво ще правите, госпожо председател? Лошо. Тъжно ми стана, като видях съветници, подкрепващи кмета, да не смеят да се обадят и да кажат, че не е редно да се приемат решения срещу волята на мнозинството, на сила и буквално незаконно. Абсолютно бягане от отговорност. Демокрация ли? Вместо да завършвам с разни цитати, ще ви кажа само едно. Ако искате нещо да се случва в тази община, ако искате да се работи във ваш интерес, а не за частен, тогава гласувайте за хора, които не са пионки на кмета. Хора, които са независими и ще могат да работят за вас, а не за неговия джоб. Не ви агитирам за определена листа или партия. В почти всички листи има много читави хора.
Пред изборната кампания достатъчно ясно се видя кои кандидати са независими, кои имат ясна позиция към проблемите ви и кои не се крият зад партийната маска. Агитирам ви да не избирате марионетки и хора с зависимости, защото те няма да защитават вашия интерес. Ако пък не ви интересува, се сърдете после на себе си. Благодаря ви за вниманието.